емисията ще видите. България в национален траур в памет на жертвите в Хитрино. Стотици протестират заради терора в Истанбул. Продължава кръводарителската акция за Хитрино в Бургас. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Двама от пациентите пострадали в Хитрино са изписани, един остава в тежко състояние. Това съобщи министърът на здравеопазването в оставка Петър Москов от болницата в Шумен. Към момента вече двама от пациентите, които бяха контингент на шуменската болница, са изписани. На тази база остават 6 пациенти в болницата, като само на един от тях, който е в интензивното отделение, състоянието е стабилизирано, но тежко. България е в национален траур за жертвите след огнената трагедия в село Хитрино. В памет на загиналите националните флагове на всички държавни институции бяха свалени наполовина. Жертвите на трагичния инцидент са 7, ранените са 29. Днес в памет на загиналите от село Хитрино наполовина бяха свалени знамената пред сградата на община Бургас. Хитрино е в сила бедствено положение, докато приключи операцията по пълното обезопасяване на цистерните. След смъртоносните взривове селото е евакуирано. Рискри операцията по преместването. Една от цистерните вече е придвижена. За останалите се чака кран от Румъния. Хората от Бургас още не могат да проумеят как може да се допусне такава трагедия. Искрено съчувствам на всички, които имат близки загинали. Аз като видях развалините, все едно, че бомба е паднала там. Нещо страшно и много жалко за хората там, че точно посред зима се случаха тези неща и дано всички да се обединим и да помогнем. Нашите управляващи се опитват да прикрият нещо, че не се казва цялата истина и предполагам, че това е нещо планирано. Да ги подпомогнат. Не с тия 300 лева, 325 лева, дадат по една депутатска заплата. Мисля, че заслужават много повече. Да им направят нови домове, има да им отцепят място и да направят нови домове. Жалко за хората. Вход и кампания заедно за Хитрино. Всеки може да помогне с СМС на номер 1466 за всички мобилни оператори. Продължава акцията по кръводаряване в Бургаската болница. Общо 41 души се включиха досега в извънредната кръводарителска акция на УМБАЛ Бургас за пострадалите при взрива на дерайлирал влак в шуменското село Хитрино. От университетската болница за многопрофилно лечение в Бургас благодариха на всички кръводарители, които с благородния си жест помагат за спасяването на човешки животи. На призива реагираха както жители на Бургас, така и на общините Поморие, Несебър и Айтос. Желаещите да дарят кръв за пострадалите в Хитрино могат да сторят това и от днес в делничните дни. От 7.30 до 14 часа в отделението по трансфузионна хематология, кръвния център на първи етаж на ДКЦ 1. Кръводарителите трябва да са на възраст от 18 до 65 години, да носят личната си карта със себе си, да не са давали кръв в последните 60 календарни дни и да са в добро здравословно състояние. 10 000 лева ще бъдат дарени за възстановяването на щетите в пострадалото село Хитрино по предложение на кмета на община Карнобат Георги Димитров. Докладната записка с това предложение беше входирана в деловодството на Общинския съвет още в първите минути на работния ден на 12 декември. Кметът Георги Димитров нарече това нормална реакция. Аз никога няма да забравя как буквално за няколко часа, след като пожар разруши едно от училищата в Карнобат, от община Поморие изпратиха финансова помощ.
Същото направиха веднага и колеги от други общини. Сега е наш ред да откликнем и да помогнем на пострадалите ни сънародници в Хитрино, каза още кметът Георги Димитров. Припомняме, че на 23 март тази година учебното заведение Христо Смирненски в Карнобат беше буквално изпепелено за около един час. За да бъде ремонтирано, бяха необходими 3 месеца и около 1 милион и 300 хиляди лева. Във възстановяването му се включиха стотици карнобатлии, дарители и общини от цялата страна. Премиерът Бойко Борисов обеща тогава помощ, която все още се очаква. През септември обаче училището посрещна напълно обновено своите възпитаници. Предварително плануваното протестно шествие на таксиметровите шофьори в Бургас се отложи. Съпричастни към трагедията в село Хитрино, те решиха да отложат протеста за 20 декември, когато е и сесията на Общинския съвет. Десетки таксиметрови превозвачи се събраха на сборния пункт, откъдето трябваше да тръгне шествието. Причината е отново да излязат на протест са непосилните според тях такси, които трябва да платят до края на годината. 700 лева са много, даже повече от 700 лева, защото се плащат и лицензии към превозвачите и отделно някои, нали, колеги имат да плащат и за страховки и мистичат така и се събира една сума грубо около 1000 лева, което е непосилно. Макар че сега, нали, празници идват, тези пари не могат да се съберат. Там насетне този водач, който е за своя сметка, ще му искат и данък оборот от корпоративен данък от апарата. И осигуровки, ами изчислили сме с това, което се плаща като централа и другите неща, около 10 000 лева на година. Че ние, ако имаме 10 000 лева на куп пари, ми се стоим вкъщи и няма да излизаме да работим. За никой, който си плаща абсолютно всички разходи и работи законно, е непосилна. Ако някой работи по друг начин, това е друг въпрос. Но за никой друг не може да ги плати по никакъв начин тези разходи. Шофьорите твърдят, че тези такси убиват цял един бранш. Очаква се много от превозвачите да преустановят работа след нова година. Просто не могат да се докарат вече пари с този бизнес. Те унищожават въобще като цяло древния и среден бизнес. Та държава нищо не може да съществува. Вместо да се стимулира, то се прави точно обратното. Няколко са исканията на таксиметровите шофьори. Те ще ги поставят на общинската сесия на 20 декември. Да се намалят на 400 лева и ако не го направят, поне на 2 или 3 вноски, за да могат хората да могат да го платят това нещо, защото преди нова година трябва да се заплати всичко това и след нова година те не могат да работят, остават без работа. В деня на сесията на Общинският съвет таксиметровите шофьори ще излязат и на протест в центъра на града. Не можем да се ангажираме с твърдения, че е имало техническа неизправност при отпътуването на влаковата композиция от Бургас, съобщиха от окръжна прокуратура в Бургас. Служителите от прокуратурата са разпитали 9 свидетели за трагедията в Хитрино. Иззета е цялата документация, която била изготвена във връзка с превозването на товара, инструктажните книги и техническата документация, това съобщи говорителя на главния прокурор Румяна Арнудова. Не можем да се ангажираме с твърдения, че е имало техническа неизправност при отпътуването на композицията от Бургас, каза тя. Водещата версия, по която прокуратурата работи, е причиняване на смърт по непредпазливост на повече от едно лице и на значителни вреди вследствие на нарушаване на правилата за движение от машиниста. Към този момент са разпитани над 31 свидетели. Извършени са 2 огледа на местопроизшествието, съобщиха още от прокуратурата. Арнолдова не отговори на въпроса дали влаковата композиция не се е движила прекалено бързо, като заяви, че продължава разшифроването на данните от устройствата за измерването на скоростта на влака. Заловиха 2 мъже с 96 пакета хероин в зелената граница в района на Странджанското село Белеврен. Наркотикът е с отлични качества и струва над 2 милиона лева. Трафикантите са използвали същия маршрут, по който се придвижват и мигранти.
Двамата мъже са задържани в неделя. Те са се опитвали да пренесат наркотика в страната ни. Наркотрафикантите са се движили по зелената граница. Служители на гранична полиция са ги забелязали и наблюдавали. След като са спрели автомобилът им за проверка, единият от мъжете е оказал съпротива и е опитал да избяга. Задържан е след преследване от органите на реда. Извършен е и оглед на преградното съоръжение, там където заподозрените са получили раниците с наркотици. Имаме добра комуникация с колегите от Република Турция. В въпросния случай, в момента така на неговото развитие, сме осъществили контакт през тристранния ни център на капитан Андреево и провеждаме активни такива съвместни комуникационни мероприятия. За сега това можем да споделим с вас. Надявам се, че по случая предстои те първа развитие. Служители на гранична полиция са открили в лек автомобил «Лада Нива» рекордната пратка от 50 кг хероин. Наркотикът е бил разпределен в пакети и съхраняван в раница. Хероинът е бил пренасян от двама души от Камено – Йордан Йорданов и Желязко Шиников. Йорданов не е осъждан, но обвиняемия Шиников, макар и реабилитиран в характерологичен план, само ще обясня, че лицето е било многократно осъждано, включително и като член на организирана престъпна група. Делото е било разглеждано в специализирания съд в София за притежание и разпространение на наркотици. Скоро той е излежал ефективната си присъда и, бидейки на свобода, очевидно отново е започнал своята престъпна дейност основно и отново в тази сфера. Заплахи за контрабанда на наркотични вещества има дори и по зелените ни граници. Този случай го потвърждава. Затова вниманието на гранична полиция е повишено, а служителите подхождат изключително прецизно. Състав на Бургаския апелативен съд измени условната присъда на шофьор, прегазил възрастна жена на пешеходна пътека и му наложи наказание лишаване от свобода в размер на 2 години и 8 месеца при първоначален общ режим в затворническо общежитие от открит тип. С присъда от 2016 година окръжният съд в града е признал подсъдимия Иван Нончев на 35 години за виновен в това, че на 10 август 2015 година на булевард Захари Стоянов, Бургас, управлявайки товарен автомобил на частна фирма, по непредпазливост е причинил смъртта на Станка Димова на 72 години, като деянието е извършено на пешеходна пътека. Инцидентът е станал в меден рудник в посока центъра на града на прав път, със слаб наклон, при суха настилка, ясно време и добра видимост. В Турция се стигна до ожесточени сблъсъци на демонстрантите с полицията, искащи оставката на премиера Реджеп Тайип Ердоган. Протестите срещу терора в Турция продължиха и през нощта, въпреки полицейското насилие. Особено активните протестиращи попаднаха зад решетките. В хода на антиправителствените акции са задържани над 1700 души. Районът Бешикташ в Истанбул стана арена на най-тежките сблъсъци между полицията и антиправителствени демонстранти от последните дни. Улични безредици имаше на практика във всички големи градове на страната, включително Истанбул, Анкара, Анталия и Измир. Над 100 души са пострадали в резултат на сблъсъци с полицията само в столицата и в Истанбул. Стражите на реда са употребили гумени куршуми и сълзотворен газ, за да разпръскат демонстрантите. Премиерът Реджеп Тайип Ердоган определи протестиращите като тълпа мародери, подкопаващи демократичните устои. Той обвини за безредиците опозицията, която провокира сблъсъците за свои цели. В цялата страна хиляди хора настояват за оставката на премиера Ердоган. Той самият подчерта, че не възнамерява да се отказва от реконструкцията на площада Таксим, която по план трябва да облегчи транспортните артерии на града. Властите все още не са решили какво да бъде построено на мястото. Търговски център, музей, опера, театър
център или джамия. Най-малко един човек е убит по време на безредиците, съобщават активисти от Анкара. Тази сутрин улиците на Анкара остават празни. Съобщава се, че задържаните са измъчвани. Арестуваните хора са държани в спортни зали и са принуждавани да подпишат документи, в които признават, че членуват в терористични организации. Ако откажат, ще бъдат задържани 15 дни. Въз основа на антитерористичния закон в Турция. Това означава 15 дни мъчения, твърдят от неправителствени организации. За последното денонощие от източно Алепо в Сирия са излезли 728 въоръжени бунтовници, които са се предават от руския център по примирието на враждуващите страни в държавата. От контролираните от опозицията квартали са били изведени повече от 13 000 цивилни жители. Бежанците са били разположени в специализирани хуманитарни центрове. Според базираната в Лондон Сирийска обсерватория за правата на човека, повече от 10 000 цивилни са избягали от източните части на Алепо през последните 24 часа в посока към кварталите, които са контролирани от сирийското правителство. По този начин броят на гражданите, които са избягали от източните части на града след началото на правителствената опозиция, е достигнал над 130 000 души, съобщават още от обсерваторията в Лондон. Над 15 000 деца в детските градини изучават руски език. Инициативата за чуждоезиковото обучение е на Национално движение Русофили. От възможността за изучаване на руски език в Бургас са се възползвали 6 детски градини. Около 600 кабинета за изучаване на руски език е разкрило Национално движение Русофили в цялата страна. Инициативата е започнала преди 3 години, но набира все по-голяма популярност. Целта на проекта е чрез изучаването на руски език подрастващите да се запознаят и с руската култура. Градини децата да изучават един родствен, един роднински език, какъвто е руски език, което обогатява речника, което обогатява възприемането на света като цяло. Така както се учи между другото и английски, и немски, и френски, по същия начин започнахме и с руски. Вече около 15 000 деца в България учат руски език. В проекта в Бургас са се включили 6 детски градини. Разкрити групи има и в общините Поморие и Несебър, в които през последните години много руски граждани се установиха да живеят. Език и в училищата, и във висшето образование. Близо 300 деца всяка година се изпращат за изучаване в Русия за сметка на руската държава. Също вече трета година, откакто стартирахме на този проект. Така че работиме, не можем да успеем всичко, но се стараем в общи линии. Рускоязиковото обучение в детските градини по инициатива на движение Русофили е абсолютно безплатно. Безплатна е и литературата. Дори през тази седмица всички групи ще получат нови книги, подходящи за най-малките, които са дарение от кмета на Москва. С минута мълчание в памет на жертвите в Хитрино започна концертът «Дихание», посветен на Международния ден на хоровото изкуство. Емблематичните състави на Бургас буквално пренесоха публиката в друга реалност със своето изкуство и майсторство. На фона на приглушената светлина на запалени свещи, бургаските хорове бяха в атриума на Свободния университет. Общо с 6 състава представиха своето изкуство чрез произведения на български и чуждестранни автори, доказвайки, че музиката наистина може да обединява хората както в дни на радост, така и на мъка. В света на народното творчество пренесоха публиката изпълнителите от фолклорен ансамбъл «Странджа», а народният хор «Трепетлика» с диригент Пепа Запрянова отбеляза 20 годишнината от своето създаване. Хор «Родна песен» и талантите от ансамбъл «Фортисимо» очароваха публиката със своите изпълнения, а с емблематичната песен на Джон Ленън «Имаджин», младежкият хор към музикалното училище направи препратка към деня на траур в памет на жертвите от Хитрино. Откъси от световно известния мюзикали ще представи певицата Люси Дяковска утре в Бургас. От Държавната опера, където ще се състои концертът, обещават на бургазли незабравимо преживяване с най-доброто от Бродуей.
Това е един проект, който се доказа като много успешен, заяви директорът на Държавна опера Бургас Александър Текелиев. Новото е, че Люси Дяковска ще го представи за първи път не с Плевенска, а с Бургаска филхармония. Предстои нещо наистина хубаво, наистина празнично, наистина с ново настроение. Като малка си мечтаех оперните сцени да станат мой дом, но пътят ми се разви в друга посока, заяви Люси Дяковска. След толкова години обаче желанието ми се изпълни и то в най-добрия вариант – да играе себе си, а не чужд образ, добави тя. От една страна достатъчно позната на публиката, от друга страна достатъчно емоционална, не само весела, но и сериозна, с дълбок смисъл от произведения като Клетниците, като Котките, произведения като Исус Христос, Суперзвезда, Кабаре. В концерта ще участват още хористите от Родна песен и вокална група Ава, разкри диригентът на проекта Левон Манукян. Така ще принесем за още по-мащабното представяне на този мюзикъл в целия му не само класическия и грандиозен вид. Както знаете, мюзикъл е един от най-мащабните жанрове. Люси Дяковска разкри, че успехът на този проект и е окуражил да продължи с мюзикъла. В момента тя работи над втори такъв концерт, който ще се казва Разходка по Бродуей и премиерата му се очаква следващия април. На 12 декември Православната църква чества деня на Свети Спиридон. Днес празнуват всички семената Спиридон, Спиро, Дарина и Дария. Според народните предания, Свети Спиридон се е занимавал с лечителство и обощарство. В България чудотворецът се смята за закрилник и на всички занаятчии. На днешния ден празнува и Веселин, който от 25 години изкарва прехраната си като обощар. В малкото му ателие обзавеждането е сведено до няколко стола и две бюра с подредени материали, кутии и инструменти. Няма компютър, но на стената е закачен ценоразпис, непроменен от години. Това е занаят, който се работи само на ръка. Той не е само шинето, той е кованието на капача, на подметки, всичко е на ръка. Самият Веселин Пумпалов не е потомствен обощар и влиза в занаята съвсем случайно. Преминава кратко обучение при свой познат и до ден днешен живота му преминава между инструменти и обувки. А, още е рано за старините. Той доста години има още да се работи за старини. Трудно е, но трябва да се работи нещо. Освен на майсторлък, дългогодишният опит на Веселин го е научил да познава характера на човека само по обувките. Ами има някой много се престарава за обувките си и изглеждате добре от външно, но има някой държа повече на обувките, отколкото на себе си. Въпреки многото поръчки, Веселин ще намери време днес да почерпи за празника. За жалост обаче няма кой да наследи занаята, тъй като според него младите избират по-лесни начини за изкарване на пари. Липсата на приемственост обаче не важи за поколенията клиенти, които в продължение на десетилетия посещават обощарското ателие. Днес трябваше да стартира фестивалът Бургас танцува, който вероятно ще започне в други ден. Отменен е и концертът на група Горещ пясък, като датата за изявата им се отлага за 23 декември. Всички веселителни събития и концерти, предвидени за днес в Бургас, бяха отменени. Така се разделяме. Желая ви приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.